Днес съм с забрадка, защото ще продължим темата за облеклото на жените по нашите земи. Аз съм Светлана Радева, майстор везбар и доктор, а от средата на 2018 година издател и главен редактор на списание "Живей България". Най-често съм Светлана с шевиците. Правя това видео, което е резултат от едно предходно, посветено на шалварите. Традиционно облекло за жените от всички вероизповедания по нашите земи. Във връзка с него няколко дами ми писаха, че шалварите винаги са в комплект и с забрадка или кърпа за глава, или по какъвто и да е друг начин да наречем това парче плат, което покрива главата на жената. Пак започвам с уточнението, че жената влиза задължително в храма с покрита глава. Няма значение дали е шал, забрадка или нещо друго. Това се отнася за всички религии. Също така, забраждането, което в момента ще видите по главите на дамите българо-мухамеданки, то пак не е свързано с исляма. Същото забраждане ще видите и в районите с умерено континентален климат на Европа. Пак носено от жени, които са християнки. През зимата това забраждане е с вълнен шал, вълнена кърпа, през лятото с памучна или с копринена. Това е задължително по много прозаични причини. Климата предполага носенето на такава кърпа, която предпазва жената. И тъй като правя видео за кърпите или за забрадките, аз самата съм си сложила такава, каквато намерих в къщи. Веднага уточнявам обаче, че кърпи от този тип и до ден днешен могат да бъдат видяни в селските райони на Германия. Съвсем е естествено тинейджърка да бъде с